приятел от магазина. Ще пътуваме напред към Драгалевци и ще ви наблюдаваме как кара. Човекът искал да хваля машини. Искал да кара колело, после отгоре на Драгалевци искал да бяга. Супер! Много похвално. Претърпял катастрофа с автомобил, много счупвания има, щети по тялото и иска да спортува, за да може да стане по-здрав. Евала, браво на човека! И сега ще кара пред мен, аз го гледам как кара и се движа по неговото темпо. Той не знае. Ти не можеш да ме видиш. Аз ще карам напред. Караме напред. И ще го гледам малко вода от лъча. Неговото темпо. Бавно и се движи. Камерата малко надолу, ама не по-хубаво не трябва, гледай по-хубаво крайната. Ей, тук има много хубави коли. Всякакви автомобили. Ескалети, БМВ-та, Lexus. Темпото. Добре било. Сега да видим на Драгалевци как ще минем на кръго, за кой ще пешава. Пешава по света. Аз го отсъдах, един път ще го блъска ли? Втори път не иска да го блъска. Само това е бил и пак ще го шофьори, знаете как карате, пазете колизачите, и ние сме хора като вас, милионери, пак караме колела и означава, че сме втора ръка. Живота на всички струва еднакво. Ето трактор. Тук вляво много са ми интересни тия сгради. Колко е шарено. Ето вижте джипиша. Джипиша с нивата скопи. Жега! Сенабрийска жега. Ето тук е много красиво. Същи селчета, станции. Айде да гледаме след малко. Да не вземе някой да ми потърси нашата. Защото няма много трафик в този кръг. Ама има един голям шум. Сложа микрофон. Дали ще се чува по-малко този шум? Ако някой знае да пише в коментарите и да се поръчам отделно микрофон. Защото карам с микрофона на камерата. Какво се чува? Вън това се чува на
натурален звук, не обработен. Сега тук е много важно на кръговото как ще посечем. Защото ние сме велосипеди, да не пречим на автомобили. Ще качим на тротуара. Ще опитаме да посечем пеша. Поред него човека да е сигурен, че няма да го сложа. Сега тук качване, оптично се оседи. Съдъмия драв, споменем, като карах нагоре към Алеко. Така го надтъртих, че сега в момента че мога да карам една година без бензин. Спираме. От тук и до там. Айде от тук. И после на там. Какво искаш? Добре. Хайде да пробваме от тук. Шума гледка към Витоша и към Фантастико 33, най-оборотното Фантастико 16. Големия оборот на най-големия оборот на риба и на всякакви стоки. Тук съм работил една година, изкарах си чудесно. Аз ще говоря така. Да го спрем.